Аз съм Интер Майами. Той е Реал Мадрид. Ще играем матч. Нека да се запознаем. Първото ни клипче. Ники, Митето и Раян. Райчев. Раян Райчев. Той... Да, ето ме и мен. Да, той ни снима. Да. Нека почнем матча. Стана прекалено кринчал. Факт. Стана прекалено кринчал. Аре, почвайте. Да на майките да пръгне на родителството. До тебе. Аз съм оттам, няма шанс. До сега що е му вкарал, бе? Защото не е починал. Ти ще не си добре. Жестоко. Остави иначе. Сега става правилно на другото улица. Давай, прави. Направо. Де ги бате, тия се карат лили. Гол! 1-0. Ненормално. Гледай го, той играе кьорчеци. Чок, Юзел. Дай бе. Гледай го, бате, че ми бутнат студения чай. Мангал. Не. Ще строшите камерата, Той ще сложите ми телефон. Телефона ли ти е важен или аз? Гол за Интер Майами. Гол за Интер Майами. То откъде тръгна, бе, бате? 2-1. Па то топчицата как си нагледа го, гле. Я видиме Ники за 5 минути ще. Айде, кръг. Коза. Я видиме ке е топката. Топката я нема. Ми явно са откраднали топката. Гледа това, бате. Исках да го шибна, ама вече е късно. 2-2. Гол за Интер Майами. С магаряшки уши. Знам. Маш паси. Върни. Как ще биете корнер? Не ми е ясно. Държи за нас. Има еквит. Без тъчове играеме. И аз малко трябваше да се намеса. Гол. Играем до 5. Сега колко е? 3-2 за мен. Как 3-2 за тебе, бе? Ай, 3-3. 3-3 за Интер Майами. То как е избуци, бате? То как е избуци? Как горна? Батки, я знам, бе, разправите се, бе. 4-3 гол. Хора да ти пишат в коментарите голясо. Вкарай я! Браво! Хора, Ники вкара. Ники пике настрани гаши велики. Фона. Ето тук какво правиме. Мамо! И аз искам да се включа в матча. Поне другото би да го... И аз ще играм срещу не знам кой. Срещу Ники май ще игра, не знам. Аз съм бърз, ще видите. Гледай сега. Бати грешката направи Митето. Мите, направи гати грешката! Вкарай му, бе, аре, бе, какво го седиш и го гледаш, не можеш така. Това как те блокира? Не. Мамо! Лили! Ау!
Ето го Ники. Ники нещо май се ядоса. Ники се ядоса. Дебе, Ники, защо я изпускаш така? Хора, а вие напишете за кой сте, Реал Мадрид или Интер Майами. Хаштаг Реал Мадрид, хаштаг Интер Майами. И напишете за нашите български отбори. Левски или ЦСКА? ЦСКА. ЦСКА, хора. ЦСКА. Или то как избичи топката. Между краката го вкара, бе. Айде гол. Бе, играеме до гол. Не, до 5 си беше. Не. До гол. До гол. Всеки път си е така. Така си. А сега вкараш до... Ники, моля те, не вкарай. Не вкарвай, Ники, моля те, не вкарвай. Подкрепете Ники. Да вкара или да не я вкара. Или го подкрепвайте, или не го подкрепвайте. О, чашки! Аз съм за да я вкарва. Не я вкарай! Не. Гредай! Те па без мене не могат направо. Без мене са нищо. Нещо там се бичат. Виждате ги колко са слаби и двамата. Ники малко се е засилил така, ама... Не, Ники ще я вкара! На празна врата, това вече, лате. Колко пъти изпусна на празна. Не, вече почава ми писва. О, чашки! Дай ми те, опа! Тия беха ни оцелят. И Митето е победител. Браво, Мите! Не се бича да се покажа с дебелото с кембе. И без това си дебел. Чашки. И ми хора, това беше всичко от видеото. Абонирайте се. Лайкнете. Само Левски и Реал Мадрид. Само ЦСКА.